Добър ден на всички! Това пак съм аз от изцяло ребрандирания канал Дани Банани. Исках да е нещо забавно, което да звучи забавно, както и видеята ми. Така, вие ще кажете дали името ви харесва или искате да го ребрандирам. Така, това е информация епизода, който го споменах в миналия епизод, когато играх Guild Have Wars. Затова днес ще прекараме известно време, в което ще си поговорим за определени събития, които могат да се случат след година, две или по-малко време, демек от месец или седмици. Затова, моля, пуснете този клип. Чакай, вие сте го пуснали. Добре. Ако се отплеснах за това, че сте пуснали към видеото и аз ви казах да го пуснете. Обърках се малко. Така, направо ако искате да започваме с събитията. Така, най-скорошното събитие, което може да се случи в рамките на месец ще има Face Review, което ми напомня. Абонирайте се за канала, за да следите дали ще го кача скоро или след месец, защото не давам гаранция, че ще е примерно утре или други ден. Затова следете канала или просто се абонирайте, ако толкова много ви мързи всеки ден да влизате в YouTube и да ме гледате канала, дали съм качил видео, или за това се абонирайте. Ще ви идва известие и то ще ви казва: качил съм еди кое си видео, там не знам. Затова следете канала. Не знам за кой път го казвам вече. Така, да продължаваме с следващи събития. Така, може да направим информация епизод, но за мен самия, а не за канала ми, както е този. Можем да направим и втори епизод, като този, но пак за канала. И долу под коментарите на това видео да пишете кои неща съм изпуснал да кажа, ако искате да добавя нещо. Затова пишете. И какво друго да кажа? За видеото с информация за мен няма да е точно лична, примерно номер на лична карта, на кредитна карта, така. Да не вземе да се обърне нещо. Чакай, то въобще на личната карта имаш ли номер? После ще проверя. Така. Може би ще има френ среща след 10 години, но до 10 години има много време. Така че може и да е по-рано, не знам. Ще го обсъдя. В момента това ме е наумило, че след 10 години, когато канала ни стане на толкова, ще има френ среща. За това не знам все още. Затова да, следете канала. Така, още какво друго. Винаги се сещам и го забравям. Тъй, че не мога да кажа с точност дали във всяка седмица ще има определен брой видеа. Може би да са по 2 на седмица. Но вижте сега, откакто съм започнал канала с първия ми каредит, който го качих преди бая време, вижте, чак сега правя 2 видеа. Това информация видео и онова с Guild Have Wars. Ако искате, можете да го гледате. Има го в канала, а можете да натиснете по-долу в снимката ми, за да отидете да го гледате. Много яко се получи, казвам ви хора, много яко стана. За 3 пъти го снимах, защото се притеснях дали ще ви хареса. Такива работи, сещате се всякакви инфлуенсърски работи. Така. И друго за информация видеото не знам. Може да пишете отдолу в коментарите, пак казвам. Ако искате някакво ново видео или нещо, което не съм споменал в това видео, да го допълня във втората серия. Затова пишете коментар, не знам за кой път го казвам. Това исках да ви кажа днес. И това беше от мен. Чао и до нови срещи!